Отгоре ти самата. Скочи, ще го прибия направо. Добре, ти ще за... Ти ще е във форма. Само нали кофтито и че първите 10 секунди дед варта, нали го нямам дия, ама 10-15 секунди, ама ще стане работа. И се струва, че ще има още въртимата. Скоро, а той ръча тогава, отказаха се. Чай с поместя, тъй че не че снимавам, че сигурно се държа телефоната и само. Те, купи си голяма кола да риниш ще взимат. Купи си BMW да горниш. Виж, он толкова прави. Фанко е отвъртива. Аз държа, имам по-важна работа, си снимам. Ти си оператор сега. Бе, скоро време няма да изгледат. Имаш толкова с батерия. Толкова с батерия. Вали твое да снимаш. Не знам, а човека, бе. Да, моя с голяма батерия. Я дайте зарядното да включва към мрежата. Батаман, виж, тук сме седали и гледаме отгоре. Да, то по-хубаво може да стане наистина. Ще излезе, въобще ли съм? Да? Дай му газ. Да, дай му газ отгоре върху моята и ще трябва да го очиста направо Той после. да тръгне. Той утре го показвам на нашия емо и на Хамавия ще го пратя. Да. Не бе, те спорите хикспитите са с 3 отворени диференциала, човек, те са пълен ташак, те са. Следващите вече са по-добре, ама. Аз пиш напиша, ама напомнявате на Хамавия да не са бъзни лети, казва заще като на масото. Ще се консулжа, знаеш? Покаже ли Максим, не дай мърда колата зимата. Не, то вярно, че аз наистина не бях много аз не бях на по-дълбоко, ама... Ама той е хептента шага, брат. Ама то се показва, лоти, даже не е и на Корея в момента, виж, лашка съм. Ама не е на корема. Не, бе, тя се голяма висока. Не, ма няма такова. Аз ти казвам, Не мога да ципа от преля от заря. в момента отдолу е заледено и той... Ара, 2 колета на кръст въртят сега в момента с... ама не и тъй. Не и тъй. При средния 2 колета на кръст ти въртят, като ти блокира в средата. А сега имам съмнение, че ти върти само едно. Защо? Съзи да върти задните, нещо направи този. Той се закупава. Нямаш направи нещо да върти събля задните. ръката, човек. Сега не въртиш задните колета. Превъртя задното. И сега преди малко. Не, преди малко превъртя, че не го видях. Да, може. Защото сега след като го гледам се върти предните. Намерено ми клипче да кача с дачата, където старва това, не си твоите хайвани. Да го намеря. Намер го моря цей човек, това беше много яко. Неволо. Дай, охо, стига то. Върни. Готово. Накрая. И ти да, охо, готово, айде. Надолу. Ай, то се ли ще снима? Той ще снима. И то ще снима. Не, сега ще се... Той ще пута, не. Помагате. То тук няма толкова скора. Чакай, че май ма гледа, че го снимам. Чакай да не се обиждат. Но... ще го... пера си. Обикновено БМВ-тата къде става? С много хора става. Дива. Добре. Браво. Далеч от моята, защото... Колко хора са може да излезе на БМВ от снега? БМВ... Само идиоти.